свързан с света, в който живеем, днешния свят. Стихотворението се казва негатив, негативът и образът. Той е също за този свят на конфликти, на сблъсъци, който, за съжаление, днес ни заобикаля. Днес кървавите драми са далече от нас, но поетът ги чувства като нещо, което е част от живота му. И това стихотворение споменава Бейрут. Вижте какво хубаво стихотворение е това. Когато децата тук играят на война, четири възглавници стигат да се построи база, всички имат пистолети или пушки с червени тапи в цевта, а някои дори гумени бомби. И се пита дали децата в Бейрут играят на мир и как успяват, защото няма къщи, градини, родители и пластмаса, и да се умира на ушки е лесно, но да се живее на ушки